Здравейте, добре дошли в канала на Моята козметика с нашето поредно видео, в което с Лили днес ще си говорим за най-силната ни тема, грижа за кожата и въобще как да си направим перфектния грим, как да бъдем красиви, бързо, лесно и ефектно. Точно така. Хайде, започваме. Добре, аз имам няколко стъпки, които ползвам ежедневно и които смятам, че дават уникален резултат във времето. Знаеш, аз съм над 40 години, но не ми личат. Не си над 40, лъже! Снимай си личната карта, лъже! Не вярвате, нали? Аз не вярвам. Така, значи винаги, особено през лятото, залагам на хидратация, то е ясно. Започвам с серум, обърках, лосион. Нали знаеш, че преди лосионите уж махаха грима, сега ги вече ползваме като хидратация, първа стъпка. Абсолютно, точно така е първата стъпка след почистването. Точно така. Тоест почвам лосион, серум, крем и никога не пропускам слънцезащита. Това е ясно. 50 фактор зимата, лятото, няма значение кога е, какъв сезон е. Даже в къщи слагам слънцезащита. Ами да, разбира се, защото ти заставаш до прозореца, а пречупването на светлината през прозореца е изключително опасно и вредно за кожата. Така че, мили дами, дори си седите вкъщи, слагайте си слънцезащита. Задължително. Абсолютно. Да не говорим, че екраните от светлината на екраните също. По съвременните слънцезащити пазят именно и от синята светлина. Точно така. Даже може да пропуснете околочния крем. Нали, по-добрият вариант, отколкото слънцезащита. Да. Това е. И много е важно, разбира се, слънцезащитата, която използвате. Лично аз, моята кожа е сухочувствителна и ползвам за слънцезащита, която да хидратира. Защото има слънцезащити, които повечето са за мазна кожа. Моята е обратно, понеже моята кожа е по-сухичка от възрастта. Хайде, моля се. Чакай сега, ти добре ми изреди какво точно. Шегувам се, винаги съм била с суха кожа. Хубаво е, ти хубаво каза, нали, твоите неща, които правиш. Я ми кажи обаче какво ти е мнението на теб за базите. Да. Защото аз веднага ти казвам, признавам си, много пъти аз пропускам базата за грим и нанасям фондиотена директно върху слънцезащитата. Но какво забелязвам? Че нанеса ли база, грима ми изглежда по коренно различен начин. Просто някакси нещата си идват на място. Аз съм като теб по същия начин, много често пропускам. Лично аз също съм го забелязала, че базите буквално бетонират грима. Да, точно така. Правят някакси спойката между кожата и фондиотена брилянтна и нещата стоят страхотно. Точно така, и грима става като професионален. Също тази тънкост, този малък детайл, който и аз пропускам, прави голяма част от грима да изглежда професионален и да стои по-дълго време на лицето. Имаме тук няколко бази, които аз много харесвам, тази озаряващата, която е хидратиращо действие. За моят тип кожа. Тя озарява много красиво кожата. Много момичета бъркат озаряването с омазняващата се кожа и този неприятния мазния филм. Няма такова нещо. Кожата просто добива един много красив, здравословен блясък. Абсолютно. Така. Да не говоря, че много често слагам коректор под очите и само с тази база за glow ефект. Да. Коректора не го нанасям само под очите, буквално го разнасям до средата на скулата. Без да нанасяш фондиотен по цялото лице? Да. Естествено слънцезащита, ако може с малък цвят, супер. Но тази база много добре наистина ми стои на лицето и много я харесвам. Много момичета се притесняват да нанасят и база, защото се страхуват, че ще натрупат прекалено много слоеве в грима. Но това не е така. Слънцезащита, след това база, но ако се притеснявате, от Изадора има една изключително подходяща база, с която съм днес аз. И това е хидратиращата база, която е за хидратация и за озаряване, която освен всичко друго е с 50 фактор. Така че какво получавате в случая тук? Получавате и база за грим, и слънцезащита 2 в 1. Ако се притеснявате, че имате твърде много текстури върху кожата, които ще тежат, искаш да пробваш на ръката си, да видиш колко е лекичка. Да, между другото аз не съм я пробвала, трябва да взема да я пробвам. И това е един перфектен вариант за момичетата, които не искат да се гримират, които искат да имат слънцезащита и кожата да им изглежда сияйна. Да, прекрасно, много добре попи. Лек перлен блясък, който стои страхотно, попива бързичко и въобще няма опасност да много е хубава. Утежнява кожата. Също така има и още една база, която аз често какво правя. Когато, например, видя, че имам по-разширени пори или през лятото на мен зоната ми лъсва доста повече от обичайното,
Често нанасям две бази, като в Т-зоната нанасям ето така, искаш да пробваш матиращата база. Да видим. Виж, тя е с по-различна текстура. О, да, много по-плътна. И ако искате да минимизирате порите, просто така много лекичко с потупващи движения, не с търкане, а с потупващи движения. Само в определените зони. Само в определените зони, матиращите бази. Да, огромна разлика, матираща и озаряваща. Супер! Ами да, смятам, че това са едни много полезни трикове, които показваме в момента, защото със сигурност грима ще ви стои много по-добре и въобще лицето ви ще ви изглежда много по-добре. Много често ме питат мои последователки, добре, как винаги така изглеждаш се едно с нагримиране? Просто си познавам кожата на лицето и знам кои са ми силните страни и знам как да се гримирам. Ето това е много важно. Ето това е много важно, да си знаете кожата, да си знаете кои са силните черти, как да ги почертаете, какви продукти да използвате, но всичко започва там, че трябва да си определят типа кожа. Тоест суха, мазна. И най-напред да се грижим правилно за кожата си, защото няма грим, който да прикрие една кожа в лошо състояние. Няма такъв, не съществува. Вие може да си купите най-скъпия грим на света, най-препоръчвания, най-вайрал грима, който на много хора стои страхотно. Но ако вашата кожа е в лошо състояние, не е добре хидратирана, не се грижите добре за нея или грима не е подходящият тип за вашата кожа, просто нищо няма да се получи. Така че грижа за кожата и познаване на типа кожа, за да знаете какъв продукт би бил подходящ за вас. Мислете на първо място, не се водете от това, което се рекламира постоянно и това, което казва, че за някой е най-доброто. Няма най-добро. Има моето и твоето нещо. Такова понятие като най-доброто не съществува. Всичко е супер индивидуално и наистина трябва да започнете оттам да опознаете себе си и типа кожа. Да. И най-вече, за да изглеждат красиви, трябва да си знаете силните черти. Тоест, на мен, да кажем, ми са очите. Почертаваме очите на друг, устните, точно така. Скули. Между другото, моите скули са истински. Много са те питали за скулите, нали? Да, знам много добре, че са истински, да. Много са те питали, нали? Много, да. С какъв продукт се правиш? Не, нямам филъри. Никога не съм си слагала филъри по лицето. Дори в устните ми е бустер, скин бустер. Да не влизаме в подробности какво означава. Ти ако си сложиш филър в скулите, те ще станат къде повече. Просто знаеш кое и как да подчертаеш, за да изглежда... Абсолютно, да. За да изглеждаш всичко добре. И това е от нас. Важното е да си разберат типа кожа, силните черти и оттам нататък има страхотни продукти, с които да ги подчертават. И още нещо, на което обаче ние не обърнахме внимание. Много често, включително и аз, отново естествено, в ежедневието си, аз не си слагам сенки, нанасям руж или бронзър върху клепачите, обаче не нанасям някакъв праймер. Когато обаче нанесете един праймер, искате да използвате сенки, а дори без да използвате сенки, има един много интересен праймер на Lumenec, който е много добър за зоната на горния клепач, който е с една много готина текстура, доста еластична. То се води гел праймер ли се водеше? Не знам, просто праймер. С много интересна текстура е този праймер. Не отежнява клепача, в същото време сенките някакси залепват върху него, преливат се много по-добре, разнасят се много по-добре. Ако се чудите защо сенките ви стават на петна и не може да ги бленднете добре, най-вероятно основата, която сте подложили отдолу, не е достатъчно добра. И всъщност основата е в основата на всичко. Основата е в основата на всичко. На добрия грим, на добре прикритите пори, на въобще да имате една хубава основа, за да ви стои фондютена, да залепне той по най-добрия начин върху вашата кожа, база. Много от нас я пренебрегват, но тя е много важна. Да не говорим пък за един ден, в който сме постоянно някъде навън, дори нямаме време да оправим грима си, ще ходим вечерта някъде. Базата е единственото нещо, според мен, което може да спаси грима, да бъде абсолютно, бетон целия ден. Да. Споделете ни и вие какво мислите за базите. Много ни е интересно да разберем. Споделете ни отдолу в коментарите колко от вас ползват бази, колко от вас ги пренебрегват и смятат, че те са нещо абсолютно ненужно. Ще ни е интересно да разберем и вашето мнение. И май по-приключваме. И това да довършим, че много е важно продуктите, които харесате, да са от една серия. Да, това също е много важно, наистина. И Задора предлагат, между другото, пробвала ли си фондютена Wake Up The Glow? Ако не си го пробвала, после ще го пробваш, който се разбира страхотно с тази база. Сега има един нов вариант, който е с серум, изгрижа за кожата. Като цяло това са хибридни продукти от ново поколение, но базите с фондютена се разбират
Няма да сбъркате, горещо препоръчвам. Да, аз на Лумане съм по-силна. Там мога да кажа, че праймера е прекрасен с всички фондиотени на Лумане, и матиращия, и хидратиращия, и фактор, нали така, той беше с фактор. Да. Фондиотените на Лумане също са с фактор и те са и грижа. И са веган. И са веган, т.е. те са с антарктическа термална вода. Арктическа. Арктическа. Антарктида е някъде по-далеч. Добре. Тя е на друг континент. Да, благодаря. Да, моля, пак заповядай. Да. Въпросът е, че са супер подходящи за летните месеци, защото много хидратират. Точно така. Силно хидратиращо действие. И с арктически червени плодове, които са супер богати на антиоксиданти. Може би скандинавските страни са едно от мястото, на което така плодовете поемат, особено през Мидсъмър, тогава поемат най-голямо количество светлина и слънце. Тоест, комбинирайте неща, нанасите бази спрямо вашия тип кожа и много е важен фондиотена да бъде в добър контакт с базата. Точно така. Това е гаранция за перфектен външен вид и въобще за дълготраен грим. Супер готина картинка. А сега с Лиди май изчерпваме темата. Да, това беше от нас. Надяваме се, че не сме, чакай. Знаеш ли, Криси е отишла да пита хората какво мислят за базите. Верно ли? Да, нека да чуем тяхното мнение и тогава приключваме с това видео. Айде, нека добре, да чуем какво събра Криси като мнение от дамите, които срещна по улиците. В днешното видео ще питаме жените дали използват база за грим преди да се гримират. Хайде да видим! Здравейте, мога ли да попитам един въпрос? Да. Използвате ли база за грим преди да се гримирате? Не, ползвам хидратиращо кремче само. Здравей, красиво момиче! Гримираш ли се? Да. А използваш ли база за грим? Да. Здравейте, момичета! Използвате ли база за грим преди да се гримирате? Не използвате. Защо? Не използват. Здравей! Мога ли да те попитам нещо? Използваш ли база за грим преди да се гримираш? Разбира се, да. Ето, момичето използва. Момичета, здравейте! Използвате ли база за грим преди да се гримирате? Аз не се гримирам. Браво! Ти си млада, за какво да се гримираш? Вие всички сте млади. Ами аз използвам. Добре, ти използваш ли? Да. Оп, заповядай. Ето и за теб. И много ви благодаря. И лека вечер. вас. Ами надяваме се, че сме ви били полезни и интересни, както всеки път. Надяваме се, да. Ако не сме, може да ни кажете. Ако сме били, също. Да, благодарим ви, че бяхте и изгледахте това видео. И за още такива видеа, ако ви харесват тези теми, последвайте канала на Моята козметика, абонирайте се за него в YouTube. Ние ще ви разказваме, ще споделяме нашия опит, а вие в коментарите може да споделяте и вашия. Стига сме бърборили! Чао! Чао!